Здравейте хора, аз съм The Bulgarian Hero и днес ще играем в моето оцеляване. И нека започваме. О, това е блок. Ние ще се наложим малко да покинем навънка. Чакайте малко. Имам една добра идея за прехрана. Ауч, ауч, ауч. Фък! Яш. Трябва да се реченна. През това време аз ще запомня да запълвам това. Да се надяваме, че скоро ще стане нощ. Ден. Нощта да се заминава. Защото нощта определено и ми носи късмет. Идват зомбаците. Нека да се опитаме. Тапо. Няма никой да ми влиза в фермичката. Тапанара му стапанар. Още един сорт ще си крафтна. Тук никакви. Имам още едно хлебче. Ау! Било не е, но да... Да се приготвя така кирката, която няма да ми стигне за 3 кола, ама нищо. Важното е да от... И нямам крафтинг тейбъл. Не. Трябва поне 2 кола да изкопая. Тук няма кол. Това си е чист късмет. Хайде да почу... Какво? What? Добре. Не, нещо ми се превижда. Аз кой с каменната кирка, с дървената кирка мога да изкопая. Събера малко дърво. Защото няма никакви мобове тук наблизо. Така. Добре.
не е добре. Всъщност това въобще не е добре. Та, нека... Извинете ме, хора, имам една малка работа да свърша. И сега след една минутка... За мен, за вас сега ще се върна. Добре, тая. И сега идвам. И да, нека продължим. Сега съм в търсене на... О, бронката ти искам. Притиснал съм го, няма къде да избяга. Това му искам. Супер. Имаме си добра броня. Никой не му е позволил на той да идва в моята база, доколкото си спомням. Къде е скелетът? Ой. Ага. И това само заради един кокъл. Той кой е стрелял? О, нямам бутчета. Зомбишка храна ще трябва да ядем. Това е прякора. Бебе зомби! Ах, колко взимаш. Лопатка не ми даде. Тапанар. Една лопатка да ми беше дал. Че имам нужда. Yes! Cool! Само искам да се обезопася. What the fuck? Още един спаунър. А, не, това е... Уф. Това е същата мина. Същия спаунър, да. Така. Искам всичкото количество, колкото има тук. Защото определено всичкото количество ще ми потрябва. Между другото, ако на оня спаунър отидем го осветим и изкопаем подът, съберем толкова много неща, защото така умират много спайдери и всичко ще изскочи от пода. Та събрахме стабилно количество за сега. Ей, кокълче. Гони ме, тъподар. Добре, ще ми трябват скелетани. Още един-два. За да мога да го потъмя този. Или някой друг вълк. Така, нека да се здобием с малко торчове. Тук ще осветим. Бам, бам, бам. Тук ще осветим. И тук ще осветим. Така.
Така. Сега, извинете за този звук. Кучето ми тук се опитва да се кача на дивана. И трябва да го бутам. Защото е много малък. И не трябва да го бутам силно, но аз го бутам, защото ме дразни в момента. И ми грезе чорапа. Така. И стабилно количество дърво събрахме. Сега ще се направим ау, фък. Ето защо исках чествите. Yes. Взех чествите. Тях ще ги поставя ето тук. Така, започваме да се разтоварваме. Имам 2 вълна. Имаме стабилно количество колче и други неща. И сега ще се направя 4 печки. Ще ги поставя някакси. Ще взема защото торчовете са важни в живота на един Майнкрафта. Ау! Ричи! Извинете, кучето ме хапа за чорапа. Или по-скоро за пръста. За по-дадено. Така. Трябва ми едно iron. Thank you. Сега правим кофа. О, вратата е в мене. Няма. Ще имам ротен флеш. Което е готино. Так му да се редженна. Взема от средата, за да се възвърне. И то 6 блокчета. То се простира на 6 блокчета. Тоест 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5. Значи сега. 1, 2, 3, 3, 4. Така. И нека вземем още една вода. И да я сложим тук. Така. И това беше от мен. Аз бях The Bulgarian Hero. И чао!